Процедури в нашия кабинет е оформяне устният контур и обем. Това, което аз използвам в момента и ще използвам, е хиалуронова киселина, която е в комбинация с лидокаин. Процедурата е напълно безболезнена. Предварително съм сложила една опойка в вид на крем и ще видите, че моята пациентка ще бъде спокойна. С хиалуроновата киселина обемът на устните става много сексапилен, почти не се познава и няма тази вулгарност на силикона. Аз като дерматолог съм много против слагането на силикон в устните, защото съм виждала много страшни неща и за съжаление силикона не може да бъде махнат. Докато ако моята пациентка не се хареса с тези устни, ние може да ги моделираме по друг начин след 5-6 месеца или повече да не си слага филър. Да, аз го виждам къде. Така, болка? Имаш ли? Не. Добре. Затвори устата. Добре. Така, виждате, че пациентът е напълно спокоен, не подскача, не ми е хванала ръката да се защитава. Много хубаво и приятно се работи с този филър, тъй като вътре в самият филър има опойка и пациентът е спокоен, докторът е спокоен. Така, я затвори устата. Добре. Така. Сега ще предадем плътност и пухкавост на още повече на горната устна. Гел оказва малко съпротивление в самата устна, но опитният оператор е свикнал с това нещо. Трябва равномерно да се слага. Така. Така. Сега само да избършим, нали, да не се вижда кървенето. При този филър, който при някои пациенти, в зависимост и от филъра, който се слага в устните, може да се получат едни много неприятни топченца в устата, които стоят за доста дълго време. Затова трябва да се работи с много добри филъри и техниката да е много добра. Как? Болки? Никакви. Виждате, че пациентът е спокоен. Ако имаше болка, поне ще има една малка сълзичка в окото, но при нея няма. Така. Сега сме завършили горната устна и придаваме обем и пухкавост на долната устна.
Аз винаги, когато правя устните, специално долната устна, много обичам да оставям една цепчица по средата, която придава една сексапилност на устната. Такава цепчица има и самата Анджелина Джоли. Малко кръвоизлив ще получи тук. Ето тук, но то не е много голямо. Да видим сега, когато сме вече погледнали устните. Тя ще си сложи после гланц, за да може да се покаже в така. Затвори за малко устните. Устните са оформени, много сексапилни. Ще ги видите след като се сложи гланц. И понеже ми е останало съвсем малко филър, за да по принцип може тази ампула да я запазиме в рамките на 1 месец и ако пациента или има някакви неравности, след 20-я ден да се дооформи или там, където има някаква неравност, да се сложи допълнително гел. Но аз сега ще изложа малко в триъгълната дупчица на назолабиалните гънки и приключваме процедурата и с устни, и без бръчки. Ами после ще го обясни по-подробно, нали? Кое? Да. Така. Готово. Виждате, няма кръвоизливче, няма кървене. Процедурата колко беше? За 10 минутки направена. Да. Последни път, коя дата беше? Миналата година, януари. Тя все още имаше, специалистите могат да забележат, че в началото, че тя все още има филър в устата и когато се наслагва един върху друг, филърите издържат много повече. Удължава. При тебе колко беше? 12 месеца? 12 месеца и прекрасна устна. Момичето си е хубаво, да? Благодаря.